Коста майна. Така. Пак сме в играта. Казах, че тази вечер ще направя нещо. 300 евро баланс. Ще игра на 3 евро. Вече съм нагласил всичко. Така. Почваме. Опс, само това турбото да махна. Айде, готово. Играта е Woodoo. На ендорфина. Тая игра е много обичам, защото ех, добре ми почваш. Я проверим дубъл. Валтер Пандиани, нищо. Много високо. Що почвам с тая игра? То само тя ще е. Разчитам на нея. Както знаете, началото епизод 1. 250 евро, дигна ги до 350. После джигърках лекичко. Заспах на сутринта стана, купувах бонусите на най-измислена игра. Даде ми 1009x, който е гледал видеото, знае вече за какво става въпрос. И те 250 евро заминах просто. Те бяха 300 почнах да, обаче 250. Реално съм изкарал джубата. След това Любчо спонсорира една сесия за валейката. По негово желание. Жив и здрав Любчо, епизод 3 е твоя, шефе. Епизод 3 е на Любчо. Донейта. 200 паунда. Но ги изпаундихме и тях. Така че работата е много зле от вчера до днес. 250 евро от Любо, 200 паунда. И сега 300 евро и съм на Woodoo да развоя черната магия. Това е букова игра, който не знае. Интересна е. Ето много. Трябва 3 от това. Шапкара. Да се паднат и после не избира символи. Се приема ете мечки, ще да дава да ги разпространя на целия барабан, рил. И да даде там 15 евро. Сега тук ще да разпространя гарги. Ама само бонус. Надявам се да го хвана. 3 евро. Приличен залог. Игра с потенциал. Между другото, един път няма да забравя тая игра как ме изби. С последните 50 евро. Играех някаква тава нещо. Само направо така вече ме беше изнервила. Нищо не даваше. Бях идвал към 1000 евро и бях останал 50 евро и минах на това Woodoo. На 1 евро въртнах няколко пъти, не повече от 10 пъти. Бам, бонус. Плати над 100 коефициенти. Дигнах я на 2 евро, пак въртнах няколко пъти. Веднага бонус. Пак поне едно 200 коефициенти спомням, че дадих. Врата на 3 евро, първата вратка още. Бонус, в бонуса бонус, и пак бонус, и пак бонус. Абе, на финала си избих 1000 евро и бях към 500, близо 500 евро горница. Е от тая игра. Не знам дали забелязвате горе, обаче телефона ми е под мокра. Той е водоустойчив по принцип, но олях от 9. Една чаша с оранжен зафт, портокалов сок. И сега USB-то му е мокро,
Така че имам 76%. Трябва да го подсушавам, ама... Комара, майка, комара! А, 15 и врака дали тук. Я да видим дубава. Гамбава. Мале, как ме се иска да... Последната карта да я натисна. Ама само с исканица. Най-де си за 30. Последна е много висока карта, бе, ама... Ай. Е-е, батике. А, ти ма заребява се с тая тройка. Последна, ай, предпоследна. Браво, мамиче. Ще какво стана тук? Четворка ми обърна път сега. Ай, стига. Последна, предпоследна, средата няма да е. Пак ще е последна. Не, първа. Първа. Явол. А то няма значение, те всички ти печиват. Ай, стига, стига, 120 евро, стига. Супер, супер, супер. Супер! Явол, както казват немците. Явол. Така. Густо, мене Филибето ще има ли? Ей, шанс за бонус. И няма густо май на Филибето. Густо май на Филибето. И пак нище. Два шанса за бонус. Я да видим гамбъл. Ай, първата ще натиснем. Ай. То само Асо или Жокер или Поп върши работа, ама да ѝ върна малко. Тя държи. Сега няма да ги на гамбъл. Нещо по-високо. Трябва да видя как да ги махаме и тези очертания. Като качвам видеята, ама... Взема да се зариба, после то ще стане. Аз знам, че се зариба, ама чай поне още да е бича айляк. Стоши стоне време и тема ще почнат видеото, то ще направя... Жена ми се хване за главата с мен. Това е, че... Времето малко, ама ще видя, ще измисля нещо. Сега качвам повече видеа, защото имам време. Е, тая е най-силната между другото. Пак 15 лет. Я дубълчето. О-о-о-о. Асо. Ало. Ало. Ви сте бишовето да вас. За тези, които разбират немски, знаят какво казвам. За другите няма да прибещам. Научете се. Така и микрофон трябва да взема. Аз между другото имам един... Трябва да видя в кой ще казва точно. Имам едно хендсфри. Ама то е такова професионално хендсфри за бюро. Където да работя с него. Струва 180. А аз го купих от един бълък. Защото наистина не си беше бълък. Не може да разбера сърбин или харватин. На един битак отдадох. Не му дадох повече от 10 евро, между другото. Не помня колко. И след като се прибрах вкъщи, го чухнах да бе каква цена е. 179,90. Служи го на зарядно, зареждаше си всичко, защото то се зарежда като телефон така. Да, бонус, бе. Супер, бате. След малко за хендсфрито чай, малко седаме госта.
Бонус, бонус, бонус. Над 100 евро дубъл даде, сега и бонус. Айде, миличка, развали черната магия. Цен Фрайшпилен. Едвард Зимбор. Айде, бой. Дай! Ей, бах ти кеф! Ей, бах ти кефа! Густо мен на Фиби Бето! Е това е, е това е, е това е, ендорфинчо, няма такива, няма просто, няма такива ейджитите, мейджитите, играйте си там, играйте си, аз си играя на тези игри. Ей, казах, че трябва да развува, казах, че трябва да развува тази черна магия. Видяхте ли с госта, един и аз сапки кафана, малко трудно се разпознават символите, ама като почвате да играйте, ще сваните веднага. Е, бати кефа, е, бати кефа, ендорфина. Ендорфина, е, бати кефа. Гаргата, гаргата, гаргата. Е, бати кефа. Айде, ще правим кеш аут. Ще правим кеш аут. Може ли? Фелергирум. Такова, ритригър. Продължение. Докато оправим езиците. Густомена Филибето. Густомена Филибето. Още един ще дъжд ли Густомена Филибето. Густомена Филибето. 300... Както гледам... 300x ще ги имам. Вече мисля за 4500x. Густомена Филибето и жената ще ма базика ли сега? А? Може ли още един път? Извинете. Още един път може ли да полудеш? Е така, ама е така да полудеш, как трябва да полудеш. Е така. Да полудем. Пичове, аз нещо ми се вижда тук мена. Едни скромни 600x. Ще ги навърта. Сега едни аса по повида, едни екрани. Топ символ надали, ама... Аса попови. Тройка аса. Густо май на Филибето стана. Хе-хе! Айде да видите как е. Да видите как е. За те, където видаха предните епизоди. Толи като сега са наши якът. И... Който играй печели, който не играй... Дзяпа. Не, не, не. Майтап се прави. Това, че сега ме е вързало, не означава, че вързва всеки път. И ще го видите близко бъдеще. Може би... Айди ти си, дай. Пак валя. Валтер Пандианет в карамал. 300 евро... 300x вече официално. А, има още. До 300x. Айде, ти даде те гарги сега. Добре, 300x официално. И батикев. Направил съм супер. Супер, супер, супер. Точно в началото на видеото ви казах, че един път там привъртя. И пак на 3 евро беше тогава. Където взе да вкара бонус, бонус е така, лудница. После да проверим ли гамбъл? Вземе да обърне някаква двойка, представете ли си? Ще го проверя. И бати гаргите, как ги настрая? Пам, пам, бам, бам, без да ма боя. Още първите врати на бонус. Оле, викът. Айде да не го бава, мой човек. Да му пусне. Близко бъдеще ще си ги взема. Ами аз съм готов с сесията. Мале, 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 изтръпнах.
Изтръпнах направо мене. Топ символ. Представяш се, беше го нахакал. 150 евро е тая. Сега в момента. Мале, ако беше нахакал и топ символ е направо. Чак се буда комчията. Защото сме спълни до спълни. По човека е даскал. По истории. Не по география. Даскал по география. Трябва да имаме уважение към даскалите. Айде, напред има 400 екс. Имаш възможност. И още една десетка можеш да вкараш там. Станах ли 400 екс? Идеално. Даже да бъдем точни, 406,5. Да, 406,5 екс. За колегата, където не може да смята, ето така се смята, братле. Еба ти пича съм, както викаш. Еба ти пича съм. Гамбъл чак да проверявам. Чай да ми натисна някаква грешна. Ай, кажете ми, какво е това сега? Е, това можете ли си го представите? Е, това на гамбъла да ви отвори двойка. Мале, добре, че го проверих. Това, каквото и да натиснеш, печели в момента. Ще натиснем... Онче, бонче, чупено пиронче, риба, штука, махай се от тук. Това се маха, всички остават. Ей, това ще натисне. Това беше простотия голяма. Ей, бах ти... Чай, че трябва да се помисля какво да коментирам за това. Ей, бати на ребата беше тук, честно ми казвам. Мончи бончи, мончи бончи. От една труба, такова аз онаковата взех. Както да, ай. Трябва да съм благодарен на това. А можеш ли да стане толкова красиво? Няма, закръгнем ги на 1400. Това беше сесията. Ей, много маят. Двойка да ми обърне на 1200 евро майна. За 2400. И аз двойка да натисна. И так, видяхте ли, веднага след това асото. Няма да ме бави. Пак тук ще натисна. Сега ми даваш. И пак там ще натисна. И пак ми даваш. Ти там имаш много да даваш. И пак там. Пак двойка. Направо. Няма бе, пак там бе, сега ще ги направя до 1500. Така. Тук имаш да връщаш, пак тук. Пак двойка. И баваш ме нещо вече. Пак гамбъл. Топът в краша натисна. Пе. Не, сега най-че какво ще направя. Ами, вика май се изложи да владе още един път, да не е луда. Сега гамбъл и ако ги направих 1500 от гамбъл и си ги стегла. Така. Първа, крайна, трета. Така ще го бия. Първа. Крайна. Настана. Така. Само за да не подминам.
Крайна, втора, трета. Крайна. Няма търната, искам повече крайната. Добре, това е 7.50. Добро, добре. Добре, средна. Тоест, втора се пада. Средната. Буклук мръсна. Те ще го прикарам. Да закръгва долу баланса. Сега. Крайна втора. Крайна втора, трета. Втора. Хе-хе. Попна поп, добре. Е, те ще ги прибират, това няма смисъл особено да ги. Двойката къде беше? Това е все хубаво бия. Не, не, че е коста. Сега се зариба с тия гамбали, мамбали. Ще приба целия филм. Сега. Ще направя. 5 евро мога ли да направя? 5 евро. Два пъти върта на 5 евро и това е. 5 евро ли са, да не са 50 нещо такова, че. Я да гамбам. Не. Не, ще има за още. Гамбам, че. Няма. Девятка високо. Айде, последна. И така, хора, беше ми много приятно. 1100 евро съм горница. Аз бях Борисов Слот. Ай, стига съм се лигавил. Това беше от Борисов Слот. И умната с казината там. Вие си знаете. Не сте малки. Всички сте 18+. Ай, чао пък да видим. Ако ни полудея след малко да направя някаква друга сесия, ще видя се, ще го измисля. Ай, лека за сега от мен.